Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКА. Аз съм Стоян Иванов и сега ще си говорим с господин Светозар Гледачев. Финансист, финансов консултант. Ще говорим за последните мерки на правителството, за справяне с кризата, за подпомагане на хората и на бизнеса. Господин Гледачев е онлайн на линията ни от Пловдив, ако не се лъжа. Нали така, господин Гледачев? Точно така, от Пловдив, да. Добре, чуваме се добре. Ами, давайте да започваме направо по темата. Сега правителството предложи след дълги, тежки коалиционни разговори и недоволство на част от партиите, че не са били запознати с мерките, споразумяха се и предлагат един пакет от мерки, за да могат и хората, но и бизнеса по-лесно да посрещнат постоянните увеличаване на цените. Условно съм решил да озаглавя темата мерките на правителството и спасението на давещите се. И така, сега. Значи, аз продължавам темата. Хората, които са чели Илф и Петров, знаят, че спасението на давещите се е проблем на самите давещи се. Продължавам точно в тая гледна точка. Сега, този процес е многофакторен процес. Ние ще дадем извод ясен и точен. И аз ще почна с това, че съм против тези мерки на правителството и после ще се опитам да го докажа така, че почти всички хора да го разберат. И същевременно да докажа, че в тази ситуация, в която се намира това правителство и държавата ни, състоянието на институциите, организацията на обществото, политическите партии, политическата надстройка, политическия елит, така, такива ще са решението, докато нещо не се промени изначално. А то няма да се промени, докато не се развали. Така че нещата бяха логични. Кое трови, почвам от там. Кое трови нашия гражданин, българина в момента? Това е инфлацията. Инфлацията е покачването на цените. Цените, искам да ви кажа, че много трудно е да се разбере същинското понятие за инфлация. То не е еднофакторен процес. Тоест, то зависи от толкова много фактори, толкова много неща, които голямата си част не са в България. Тези процеси. И ще кажем така, че инфлацията основно икономистите разделят на две, на външна привнесена инфлация и вътрешна инфлация. Външната инфлация, цената на петрола, на газа, на материалите, суровините и други, не можем да променим. Вътрешната инфлация обаче е тази, върху която има влияние правителството и съответно държавните институции. Винаги инфлацията първоначално е паричен проблем. Тоест, ще го обясна по този начин, макар че това е опростенчески, т.е. леко обяснение, че количеството на стоките в една държава трябва да е равно на количеството на парите. То не е точно така, но така го разбирайте. И когато парите по произход са стокови и кредит, и третия фактор са книжни пари. Книжните пари ги печатат правителствата. Ние тази банкнота, която държим, каквато тя да е долар, лев, евро или каквото и да е смесица, микс от тези три неща. Колко са тези три части? Стокови пари, кредитни пари и книжни пари. Книжни пари са инфлационните пари, а първите две не носят инфлация, са мери с паричните агрегати. Но понеже стана сложно, ще го обясна простичко. Като се напечатат повече пари, се разводнява количеството маса, надува се балон на парите и стоките трябва или да се спука този балон и да стане криза, или стоките да се генерира инфлация. Е, такъв е проблема в България в момента. И сега, когато към едната страна на уравнението парите се добавят повече пари, това ще увеличи ли инфлацията или ще я намали? Естествено, че ще я увеличи. Мерките на правителството, каквито и да са и колкото и да са, са за увеличение на 2-2 милиарда и половина пари повече раздавани. Откъде? Прощавайте, откъде идва това увеличаване на парите? Защото ние сме във валутен борд и аз не знам
дали БНБ е печатала и е хвърляла допълнително левове, образно казано, защото то няма нужда само да печатва. Да. По принцип, в съвременния свят, което ще, ако остане време, ще стигнем до там, че не е нужно да се печатат пари. Това се казват от още количествени облекчения, още от 2008 година почнаха с справянето с кризата. Проблема се крие от там и политическата настройка в целия свят от тогава. За да стигнем до решението на проблема, ще стигнем до политиците. Така че пари не се напечатват, а валутния борд е просто едно съотношение, което поддържа Централната банка. И то е, че има толкова валутни резерви, че може да покрие нуждите на левовото обращение към съотношението 1.95583 и нищо повече. Тоест има достатъчно валута, кой когато иска да се ги обърне левовите в евро. Сега, даването, сегашните пари не са напечатани пари. Те ще се вземат от държавния бюджет. А те са там по две направления. От генерираната до тук инфлация, покачването на цените, води до увеличаването на приходите в бюджета. Тоест, високите цени на горевата и на стоките увеличават ДДС-то, тоест ние плащаме повече, държавният бюджет приема повече постъпления и затова може да даде. Но забележете и другия кран, откъде се помпа инфлацията. Това е нещо като задачката в четвърти клас, където един басейн се пълни от една тръба, пък се източва от 2-3, да го сметнете как става. Другото е теглянето на кредити. И както виждате, и правителството ще тегли кредити, държавни ценни книжа ще пуска, и то пуска и ще пуска, и ще ги дава тези пари. То не поема почти никаква отговорност, защото наляти тези пари в паричното обращение, разбирайте, давайки ги на хората, те ще отидат с тях да купат стоки в магазините, те ще пристигнат в държавата под формата на ДДС и акциз и тя ще си от единия джоб ще си премести парите в другия джоб. Тоест, вижте какво става. От тук обаче се увеличава инфлацията, а не се намалява. Това е същото, като да гасиш пожар с бензин. Нещо такова. Е, да, ама мнозина ще кажат, все пак цените се увеличават и вие казахте, че има и външен фактор и той е много сериозен. Той започна още преди войната. Сега по време на войната съвсем заради санкции, взаимни и прочие. И трябваше да се дадат повече пари на хората. Ето сега, например, отново се говори за увеличаване на минималната работна заплата още един път, за увеличаване на пенсиите, иначе хората няма да издържат. Това е контраргумент на вашите думи. Това е контраргумент, но ако искате да се спре инфлацията, трябва да се върнем на етапа, в който Димитър Попов казваше за Бога, братя, не купувайте. Но тогава хората са много недоволни, няма да издържат и затова правителството е между чука и наковалнята. Народа да не ги свали. Но вижте, цените на инфлацията се генерира основно от цените на енергоносителите. Те за една година са дигнати между 40 и 60%. За индустрията и доста повече, ако говорим за електричеството. Да, говорим за средно. Значи, на моменти то е много по-високо, но ви говорим за средно за дълъг период от време, за едногодишен период, както се измерва и както е правилно. Тоест, но забележете нещо друго. Това, което говорих миналия път и сега. Цената на дребно на дизела и бензина в България се вдига, а цената на петрола на международните пазари се вдига между 105 и 111. Тоест тя не се вдига. А фактически искам да само това да кажа, че хората забравиха преди войната на 23 февруари цената на дизела беше 2,61, сега в момента средната е 3,28. Така. Затова в тези месеци, сега инфлацията за април месец 14,4% е много висока, идват от горивата. Но разберете, че в момента всеки търговец първо се плаши всеки производител и той почва да нагнетява цените, да ги вдига повече, слага една надбавка, за да се презастрахова от бъдеще покачване на цените. И става една надпревара, кой ще качи повече цената. Тоест във всичките цени на март и април
хранителните стоки и другите стоки се движат в рамките на 0,3 на 3 на 2-3%, само енергийните се движат 12-13% на месец покачване. Ама те хранителните стоки, прощавайте, но също започнаха с доста чувствителни темпове да се повишават. И не само хляба. Виждаме цените на млечните продукти, сирене, кашкавал и прочие, на колбасите и на какво ли не още. Пазаруваме в магазините, виждаме. Вижте, много време тези цени на хляба и това при до войната не бяха дигани, може би с години, някои с две, други с повече години. Между другото и ресторанти и така нататък, но да не говорим за стоки от втора употреба, от първа необходимост, наистина се вдигат. Но разберете, че наистина, за да се реши този проблем, или трябва да се наливат пари, и ви казах, че от тук правителството си изтри ръцете като Пилат по-интийски, а то го изтри по съвсем разбираеми причини, за да запази себе си, защото то нищо не рискува. Аз ви казах, че тези пари ще се върнат при тях. Те не имат, много могат да теглят кредити, ще имат много приходи от данъци, нямат никакви проблеми. Но за да се спре инфлацията, не трябва това нещо, трябва да се стимулира производството. Но те не могат да се справят с основния проблем. А основният проблем е, това исках да кажа, че е горивата. И същевременно горивата продължават в момента монополистите, олигархията в България. Печели така, както никога не е печелил, може би след 2000-та. И тези мерки просто и довнасят пари в повече. Тоест те почват да печелят повече. Обикновеният човек си мисли, че като му дадат там 50-80 лева, като направят минималната пенсия 650, печели нещо. Не, всичките тези пари, поради сгрешения икономико-политически модел в България, по едни или други канали отиват в олигархията. Тоест, всичките тези мерки ще направят богатите по-богати, а бедните просто ще им замажи очите до следващото ниво на инфлацията, до следващия месец или последващия месец. Тоест, това не е решение на проблема. Решението на проблема беше да се скочи на монополистите и олигарсите, но те са толкова впили в българската система, политическа и икономическа, че това явно не може да стане. Добре, хайде да дадем конкретен пример. Ако говорим за цени на горива, какво означава да се скочи на монополистите? Значи, скоченето на монополистите е по два начина. Направиха го в Германия, като временно влезнаха в Газпром, канат се и в Италия да го влезнат в рафинерията на Лукойл, за да може оперативно управление друг да поеме управлението и приходите да останат в България. Всички вече разбраха, както преди всички разбираха от COVID и от вируси, всички вече разбраха, че фирмата Литаско дава на ишлеме, т.е. бургарския завод работи на ишлеме и той си е винаги на загуба и колкото му дават, толкова. Но печалбата остава там, в Швейцария, в Литаско. А пък Литаско, може би трябва да уточним, че първо това е схема от повече от 20 години вече. Второ, Литаско е фирма на Лукойл, регистрирана в Швейцария. Точно така, 99. Да. Лукойл си, две фирми си отпечели. Само, че не плаща данъци в България, естествено, че не плаща данъци. Акциза, който много те реват, е само 66 стотинки на литър на дизела и 71 стотинки. До 3 и нещо. Аз мисля, че миналия път, сега пак ще кажа, в момента видях цените на горивата. Дизела масовия в България 3,28 към момента. Казах ви 2,61 беше преди на 23 февруари. А нещата не се промениха чак толкова много. В Македония е с 52 стотинки по-нисък. В Турция е 2,65 и така нататък. Тоест, напълно е възможно. В Малта е още по-нисък, а Малта е на Европейския съюз. Тоест, виждате, че нещата са точно такива. Колегите, тук ни показват едни стари цени на горивата, да се радваме колко са били. Те в този период тък му бяха започнали да растат, сега са значително повече. Добре де, няма ли възможност българската държава наистина да обоздае тая схема с Лукойл, защото вие сте прав. Литаско, компания на Лукойл, ни дава петрол, който обаче тя взима от друга компания на Лукойл, от руския петрол в Русия.
Руският петрол в Русия се продава на международните пазари с между 32-3 до 40, даже над 40 долара отстъпка на барел. Под 70 долара е в момента. Под 70. Руски. Когато беше 70 на международните долара... пазари е 110. Значи, тук нещо въобще не се връзва. Трябваше през тези последни месеци, откакто има тази отстъпка, цените, на които Лукойл продава на едро на бензиностанциите, не само своите, но и на другите, да спаднат значително. Вместо това те се увеличиха. Какво става тук? Не само това. Хората го чувстват по джоба си последните 3 седмици, 4 седмици. Петрола на международните пазари е един и същ. 105, 110, 111, 105, 100, над 111 не е ставал. А цената на дребно расте. Тоест, петрола не се увеличава, цената на дребно расте. Недостиг на петрол няма. Петрол колкото искате. Въпросът е ето тук, че трябва да се посегне на монополиста. И обаче няма кой да го направи. Защото когато беше цената на момента на руския петрол е под 70 долара за барел. С отстъпката, да. Да, Индия е поставила това, ще купува до 70 и тя само за март месец купи толкова петрол, колкото за предишната година, 21-а, за цялата година, само за един месец. Руски петрол, да. Тя го стабира, препродава, печели, т.е. в момента се въртат едни грандиозни, мултимилиардни игри в целия свят. И тук, затова ви казах, от тези игри богатите печелят още повече. И с тези мерки са печели още повече. Правилното беше, ресурсите на една страна са много важен, бензина, дизела и така нататък. Те са приоритет на националната сигурност и временно влизане в рафинерията. Но това в България няма да се случи никога. Не знам дали, не съм сигурен, ако си спомнете, Ваню Танов бе лека му пръс, вкара нивомерите и така разори, над 1000 бензиностанции фалираха, защото те вкарваха нелегален петрол от Румъния и Гърция и не си плащаха акциза и дизела. 33-37% от горивата бяха безакцизни, т.е. контрабанди. Само че към момента, от последните 5 години, също една трета, 33% са контрабандни, само че вече няма контрабандни бензиностанции и там се води, вие много добре знаете, Росенец, която се охранява от руски фирми и се смята, че се въртат едни игри и никой не може да ги провери това нещо. Тоест, вече контрабандата става с танкери на много голямо ниво. Чакайте, преди това обвинявахме за това положение. Правителствата, като се започна от Иван Костов, който продаде нефтохимическия комбинат, па после на Сакско-Бургоски, па после Тройната коалиция, когато дойде Бойко Борисов, уж тръгнаха по едно време да правят, вие казахте, Ваню Танов, проверки, искаха нивомерия да се слагат и на Росенец на нефтопристанището и на самия Лукойл. Имаше големи скандали, те се отлагаха. Последния беше виновен Бойко Борисов. Сега, нали, дойде правителство на промяната? В него има такива хора, които се бореха, бе, като прасе с тиква се бореха срещу модела Борисов. А защо сега не вземат да го направят? Какъв им е? На всичкото отгоре Русия е под санкции. Лукойл, вярно, международна компания се води, ама... Това е най-изгодният момент. Такъв момент в нашата история може би няма да се случи никога. Обаче то не се прави по една много проста причина. Че с мръсните пари от газ, петрол и така нататък се финансират политически партии, от които мога да кажа, че две са в управлението. Как те да отрежат клона, на който седат, парите, от които се финансират и да господарите, на които се кланят? Как? А пък ако за това, колкото и да е странно, това правителство го клатат постоянно, но то няма скоро да падне, защото това е изгодно на другите, които са в опозиция, които пък в момента държат всички икономически лостове. Тоест, виждате ли колко е хубаво богатите да се правят на бедни и да печелят много и да печелят така, както никога не са печели. Това е истината. Имаме една минутка до края, така че като заключение не обсъдихме другите мерки на правителството, но като заключение, като обобщение, какво можете да кажете? Като обобщение, аз между другото бях подготвил, че всичко зависи от нас. И бях подготвил една мисъл, този начин на управление в България се казва и нептокрация. И сега ще прочета абсолютно това определение на Жан Далмерсон,
Това е, но и вие, зрителите, ще видите дали това се отнася за България. И нептокрацията е система на управление, в която най-малко подготвените да управляват, пак повтарям, най-малко подготвените управляват, са избрани от най-малко подготвените да произвеждат, т.е. по оперизацията, както по Марс едно време се учеше, а тези, които са най-малко подготвени да осигурят предпитанието си, са възнаградени с блага и услуги, платени с наложени данъци върху работата и богатството на все малко, по-малкото производители. И всичкото това е подбудено от леви популисти и демагози, които проповядват теории, за които знаят, че са провалени. Там, където са били приложени на хора, за които знаят, че са идиоти. Това е директният цитат на Жан Делмерсон. Това искам да кажа. Разберете, че политическата олигархия в България си създаде съответно прослойка, партии и всичко, да има хора, които да гласуват, да ги избират, да ги държат по местата си, за да могат те да накрадат всички. Това е. Да, коментар на Светозар Гледачев, финансист и финансов консултант за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Благодаря ви, господин Гледачев.